Лятото дойде. А какво е лятото без музика? Днес съм ви подбрал трите топ предложения от DiceBG, за да се насладите на летните хитове, да и можете да ги слушате навсякъде и то без да се притеснявате дали ще имате батерия. Изгледайте до край, за да разберете защо. Прекрасните ни триколонки, които съм ви подбрал за това лято, да можете да си слушате, са JBL Flip 6, Bose Flex и Emberton на Marshall. Както виждате тук, подбрал съм ви и двата модела, и единицата, и двойката. Какви са разликите? След малко ще ви разкажа. Та, започваме от JBL, а просто ляво-дясно, пък и ние в специалният DICE цвят, който може да закупите от DICE BG. JBL се предлага в най-много цветове. Всичките модели са водоустойчиви, всички от тях имат завиден капацитет на батерията, т.е. JBL държи 12 часа, Flex държи 12 часа, Emberton модел 1 държи 20 часа, а модел 2 държи впечатляващите 30 часа. Зареждането тук е около 2 часа, 2,5, като на Emberton при 20 минути заряд ти дава около 3 часа относно сила, въпреки че, както знаете, не силата е най-важното, но за тези от вас, които наистина се вълнуват, JBL е с 2 говорителя, един от 10 и един от 20 вата, Flex е с 2 говорителя по 6 вата, а Embertonите са с 2 по 10 вата, т.е. имаме 20 вата, 12 вата и 30 вата. Относно цветовете, както казах, JBL имаме 5 цвята, при Flex имаме 3 цвята, като имаме черен, бял и син, а при Emberton са 2 цвята, черният и бежово, аз би го нарекал екрил. Всички колонки са водоустойчиви. IP67, IPX7, IP67. Какво значи това? IP67 са водоустойчиви и на прах, и на вода за определено време. Конкретно тук е до 1 метър, тук е до 3 см за 15 минути, а IPX значи, че не е сигурно доколко е прахоустойчива. При JBL и Flex знаем, че са 6 от максималните 6 на прахоустойчивост, т.е. и на най-прашните среди може да ги оставите и няма никакъв проблем. JBL и Bose имат микрофони, а Marshall няма. Но ти ако имаш Marshall, защо ти да си говориш с хората? JBL има и Party Boost, който дава възможността да свържете няколко колонки заедно. Конкретно мисля, че две. И да си направите стерео, защото по принцип колонката си е моно. Flip 6 е с последният най-нов драйвер на JBL, което, както те казват, ни дава невероятния звук и възможността да усетим музиката. Emberton 1 и Emberton 2. Разликата, основната разлика е батерията, 20 часа срещу 30 часа. И двете колонки са невероятно красиви. Детайла по Emberton 2 на мен ми харесва повече. Мултифункционалният бутон понякога ми идва малко неудобен, трябва си да свикнеш. Ако си я купиш, ако си е твоя, ако всеки ден я ползваш, със сигурност няма да имаш проблем с него, но в началото поне на мен ми беше малко трудно да свикна. Има Stack Mode, т.е. можеш да вържеш две или повече колонки, отново за по-добър саунд, наистина оказва голямо влияние, когато свържете няколко колонки на Marshall. Само 20 минути зареждане, съответно 20-30 минути да можете да слушате между 4 и 5 часа. Зависи колко ток успеете да вкарате, но с стандартния wall charger около 4 или 5 часа по книжка, съответно за едната и за другата. Зарежда се с USB-C, имате ли Mac, че няма какво да се притеснявате, пък дори да нямате, всъщност с андроидските телефони пак всичко е на USB-C. Единственото нещо, което бих отчел като недостатък при Marshall е неналичието на микрофон, което мен лично леко ме спира, защото някой мога да говоря през спикъра, но това се случва изключително рядко. Продължавам към Bose Flex. Flex на Bose е изключително добра колонка, тя е най-скъпа от всички тези, които ви представям в момента. Водоустойчива, удароустойчива и невероятната екстра, че дори когато я пуснете във вода, тя плава. Тоест, когато сте си на лодката, нямате никакъв проблем, случайно докато си пиете шампанското, да бутнете колонката и да не се притесните, а всичките ви приятели на яхтата да кажат: а, как падна ти Бусето, а ти да си такъв споко. Тя плува. Според мен победителя е JBL. От към различни цветове, от към тегло, от към сила, но Bose-то пък предвид цената, ако трябваше да... Ако нямаше цени, щях да избера Bose-то. Ако съответно гледаме цените е JBL, Marshall-а той просто го слагам в друга категория. Там ти просто трябва да искаш Marshall. Така че
задавайте ми въпроси в коментарите, гледайте TikTok-а, гледайте YouTube, последвайте ни в Instagram, последвайте ни във Facebook. Не забравяйте да използвате кода DICETUBE. Ето. Отново. И не забравяйте да ни последвате и да натиснете кое? Камбанката, за да се появи известие при новото ни видео следващия път. Благодаря ви, че гледахте и не забравяйте коментарите долу. Чао!